фестивал на маскарадните игри 2015 година Стара Загора са удостоени с лауреатското звание и представителна група на фестивала. 14-ти фестивал на кукерите и маскарадните игри Кукове 2014 година Раковски, групата печели първо място. 20-ти международен фестивал на маскарадните игри Сурва Перник 2011 получава специалната награда на областният управител на област Перник. На 25-те маскарадни игри на Перник грамота за впечатляващо присъствие. На 30-ти международен фестивал на маскарадните игри Сурва получава сребърен медал за обучение в традицията. Групата изпълнява обичая посрещане на сурвакари. Основната идея е да се предизвика и осигури плодородие, да има благоденствие.
скъпи гости на град Кюстендил! Ние, сурвакарите от квартал Върба, град Радомир, причитавайки се Христо Ботев в 1928 година. В този миг, в този час сме дошли специално заради вас, да ви честитиме този светъл празник за вас, който е днес, да ви пожелаеме всичко, което е хубаво на този свят, да дойде във вашите дворове, във вашите къщи, семейства, апартаменти. Бъдете живи и здрави! С нашите обичай ще изгоним всичко лошо. Нека ще изгоним злото, да дойде доброто. И нека тази година да има много берекет, амин да бъде! С големи хлопатари идват мили сурвакари. Щом стопани гръб навеждат, те сурвакат и нареждат. Сурва весела година до амина. По Йорданов ден да има, люта снеговита зима. По Гергьов ден изнивята, дъжда напои житата. По Петров ден благо слънце, да огрява всяко зрънце. Та Кръстов ден да ни свали с препълнени камбари. Добре сте дошли, сурвашкарие, и у нашия дом. От пръви петли съм станала, баница донесим, богача да изпечем, да ви посрещнем и да ви даруем с една сребърна пара за здравие. Айде, невесто, да си здрава като парата и много плодовита. Тъй тук от турбата сме ви турили месо, сланина, ошан, боб и една бучка сирене. Къде одите ви ядите, Господ здраве да дава, да преодите цялото село и изгоните лошотията, да дойде добро за вас и за народа. Да сте живи, да сте здрави, всеки работа да има, да сте много имотни и по-малко неграмотни. Пълни шепи, амбари, бели агнета в кошари, колко жито по полята, колко деца в страната. Да сте живи и здрави младите, да се плодите и множите, да се веселите като китка у градина, да сте високи като планината, да сте широки като полето. Да ви даде Господ, що сърце ви сака и що ви мислят чужите, а не своите. И направим сега една сватба отвора, да има повече берекет и плодородие. Благослови Бог на сега и пресни, света Духа и във веки веков. Амин. Дошли са при нас да се венчаят Божия град, Каринча за Божията рабина Виктория в името на Отца, Сина и Светия Дух. Ти, Каринчо, взимаш и Виктория да я пазиш и обичаш, богатство и бедност, докато смъртта ви раздели. Да. Не се смей, това е дълго. А ти, Виктория, взимаш ти Каринчо да го пазиш и обичаш богатство и бедност, докато смъртта ви раздели. Да. А не се смейте, бе, това си е... Деца, че ви такова, деца. Скъпи влюбени, от тук натам вие сте свързани във вечен брачен съюз. Отличете се, да се походите като покорени по смех, а или берете и по вас, и по стока, и да се обичате, както дявол по вулканка. Па невестата да поведе едно Радомир скоро на двор.